Ти си решаваш къде ще се Гледай държиш. колко е смела. Аз ще ги държа. Наистина е много смела. Аз ще ги държа. Браво, бе. Ще бъда, леко ще ти натисна да не се хвати. Ти, защото баща ти е тежък и може да ти Ще хвати увиснеш въжето. тук и двамата. Гледай си напред. Явно я харесал предния път, защото пристигане ти пита кога ще ходим на парка. Тя на 5 аз не мога да повярвам. Наистина не си спомняла направо. Предния път, таман стана на 5. Мале. На 5 ден. И пак сама го мина. Браво! Браво на дете. Само дето си е обул неподходящи маратон, трябваше с други да доведем. Трябваше да другите. Те са малко големи на кръв. Браво, Ники. Мале, си абсолютно шампион. Кажи къде си готова, чу ли? Да тръгвам и аз. Давай напред. Да тръгвам ли?